гол линия. А сега Талис подхваща контратака на червените. Трима срещу един в тази ситуация. Карагерен и Сердюк като опции за Талис. Капитана Карагерен овладява, стреля по диагонала. Прави го обаче неточно. ЦСК 1948 пропиля страхотен шанс, който можеше да използва и по-добре, за да удвои аванса в резултата. Голмайсторът Талис със страхотни действия. Евгений Сердюк накара Куентин Зеедорф да се разколебае в тази ситуация, проследявайки с поглед движението на своя опонент. Това пък даде добър коридор за Талис, който го използва, изпращайки топката към Карагерен. Малко повече прецизност бе единственото, което се изискваше от изстрела на капитана на домакините, който ясно съзнава,